ролята на треньора е не само да изгради едни качества на състезател, но да вгради в него и един истински дух. Не всеки спортист има шанса да стане съвършен спортист, да постигне големи успехи, но най-важното нещо е да бъдат наистина добри хора, да бъдат добри приятели в живота. Приятелството е изключително важно за нас, защото спорта представлява една битка. Страхът е много голям двигател на човешкото поведение и в един момент пред теб стои изпитанието. Дали ще успееш да вкараш дуспата, дали ще успееш да прескочиш летвата, дали ще успееш да победиш твоя противник на боксовата арена. И тук имаш нужда от приятелството на този, който е до теб, за да ти вдъхне малко кураж. Това приятелство е преди всичко емоционален заряд на съпричастност и на солидарност, която ти получаваш от треньора, от твоя съотборник. Когато ние играем в един отбор с приятелите си, дори и когато загубим, и ако ние сме възпитавани добре и пълноценно в спорта, ние оставаме дори в загубата още по-солидарни. Общата загуба или общата победа ни кара да се чувстваме единни. Научаваме децата, че еднакво трябва да приемат и сладостта от победата, и горчилката от загубата. Той създава приятелство. Това, което виждам, децата, което правят на терен, виждам как на групички се събират, разменят се адреси. Децата трябва да се възпитават дух на спортменство, на толерантност, на общност, на социализация. В нашата община, между другото, в момента тя е много пъстра от етнически характер. Тук в момента има и ромчета, и християнчета, българчета, и българо-мохмеданчета, помаци също, и турчета. И ето вижте ги, всички са заедно. Това може да го направи само спорта. И честите контакти между децата. Това се възпитава. Спорта е за сближаване. Единството, което спорта може да роди, благодарение на състезанието, не може да го роди нито един друг фундамент, тъй като спорта кара човека да се изявява в критични ситуации, в извънредни ситуации. Бяхме дошли на плаж с една група приятели и докато бяхме на самия плаж на пясъка и чухме, че става суматоха. И решихме да отидем да видим какво се случва на моста и видяхме, че има две момчета, които са дават и почнаха, имаше тълпа от хора около тях на самия мост и започнаха да викат някой да скочи, някой да скочи. И моят приятел, той е кикбоксер, първи скочи в водата, аз отидах, прибягах да взема по-осе и се върнах и след като го метнах и аз скочих. Но за жалост едното момче вече беше потънало и другото също започна да моли за помощ. Отидах, подадах му по-оса и доплувах с него до моста. Замислих се какво може да стане, но знаех, че трябва да скоча да помогна. Нямаше как просто да остане така момчето да се отдаде. Ако случката от миналото лято се повтори пак, няма да се замислям, даже ако мога ще действам още по-бързо. Вече знам горе-долу как трябва да постъпя още по по-бърз начин просто. Този път съм убеден, че ако пак се случи, ще се справя по-добре. Да бъдеш герой, не знам, не мога да кажа точно. Аз не се определям, нали, точно като герой. Просто една смела постъпка. Направих малко повече решителност трябва да имаш, предполагам. Да можеш да се поставиш на място на другия.
и да помогнеш на човека в дадената ситуация с каквото можеш. Това е благородният човек. Какво е разбирал Пиер де Куберен под понятието благородство или аристократизъм, казано по него? Благороден е не този, който има синя кръв, а този, който има качествата на благородника, каквито са смелост, съпричастност, справедливост, чест, солидарност. Това говори в края на своя живот. Ние трябва да се стремим да развиваме народния олимпизъм. Дори за тези, които нямат възможности от социалните слоеве, да могат да имат възможност да и живеят, да станат съпричастност на ценностите. Защото когато ти станеш съпричастен на олимпийските ценности, казва той, ти ставаш благороден. 23 юни 1894 година е рождената дата на съвременното олимпийско движение. В началото на 1948 година МОК приема решение за провеждане на Световен олимпийски ден. За дата на провеждането му съвсем не е случайно избран 23 юни. МОК насърчава националните олимпийски комитети да честват Олимпийския ден с олимпийско бягане и да популяризират масовия спорт. През годините честването излиза от рамките на бягането и Олимпийския ден се отбелязва с разнообразни спортни и културни събития. Първи олимпийски ден в България, организиран през 1974 година. БОК организира спортни, образователни и културни събития в цялата страна, обединени от темата "Движи се, учи и откривай". БОК чества 23 юни като ден на български олимпиец. Олимпийски шампиони на България се включват в церемонията по приемане на символичния олимпийски огън в празничните събития. Олимпийската клетва е тържествено обещание, давано от спортист или съдия на всяка церемония по откриване на Олимпийските игри. В името на всички състезатели обещаваме, че ще участваме в тези Олимпийски игри, като спазваме правилата, които ги управляват, като се ангажираме с спорт без допинг и без наркотици, в истинския дух на спортното майсторство, за слава на спорта и честта на нашите отбори. Най-важното послание чрез спорта към хората е стремежа и борбата за човечност, защото спорта обагрен с олимпийските ценности и идеали, считам, че е един от много силните фактори за отстояването на хуманизма, от който ние имаме огромна нужда. Идеята за опазването и развитието на младото поколение, според мен, трябва да бъде най-важният приоритет на всяко едно общество и на всяко едно време. Един човек, който владял принципите на спорта и на олимпизма, той не може да бъде прекършен. Той винаги, дори и в най-тежкото положение, счита, че може да се оправи. Той винаги гледа позитивно. Има възможност да формира у себе си нагласа, че ще се изправи, ще се подготви и сигурно ще победи. Но да изградиш в себе си чувството на боец, означава, както казва и самия Пиер де Кубертен. Вижте, не е важно дали ще победиш. Важното е да се бориш достоинството. Пълните няма толкова много комуникация помежду си. Не могат да създадат връзки, приятелства не могат да създадат. Затова бих ги посъветвал да започнат какъвто и да е спорт, не само борба, примерно лека атлетика, плуване, футбол, да почнат да спортуват просто, за да могат да направят повече приятелства и да постигнат нещо. Живота не е само по цял ден са на телефоните. Ценности, убеждения и модел на живот, без който аз не мога да съществувам. Това е като да дишаш, като да гледаш с очите си и като да имаш свободата да мислиш. Това е спорт. Сега следва най-голямата трудност. Предскок от височина в дълбочина. Така, кой ще покаже? Боян. Борис. Айде, Борисе, съсредоточено. Хубав скок в средата. По местата. Готови? Опа! Това е спорта. Когато вложиш до край себе си,
преодоляваш страха, преодоляваш несигурността и нерешителността ти и в крайна сметка побеждаваш себе си. Това е великото. Браво! Тройно завъртане! Това е други олимпийски принцип. Да желаеш да надмогнеш себе си. Който уморен да идва веднага при мен. Никой няма да